BTV представя. Тази вечер хитовете и отиват. Дара. И сценаристът и писател Николай Йорданов. Дами и господа, посрещнете водещият на шоуто Николаос Стиридис. Добър вечер, дами и господа! Добре дошли в шоуто, казвам на зрителите. Остават само още час-два, не се притеснявайте. Казвам на всички пред границата ни с Гърция. Кураж, приятели! Дръжте се, братя българи! И аре малко се стегнете, бе, братя гърци. И само да ви кажа, че няма по-предсакан човек от мен, защото да си наполовина грък и наполовина българин в тази ситуация не носи нищо. Нищо друго, освен псовни и от двете страни. Не ми е лесно. Българинът обаче е кален в чакането. Редили сме се на опашки за олио, на опашки за долари, на опашки за бензин. Сега доживяхме да се наредим и на опашка за море. Дето си имаме море на всичкото отгоре. Защо се редим на опашка? Напрежението на кулата е сериозно. Обаче, от друга страна, никой не смее да се сбие с другия, защото не се знае какво имаш в плюнката днешно време. Тръгнал си на море от Плевен за Катерини. Ми ти може всеки гадости да пренасиш. А най-лошото си остава все пак някой да те предреди. Ако ви е страх обаче да налепнете COVID-19 баш на кулата, просто стойте по-настрани от Черно море. Не истинското море, от отбора Черно море. Стойте далечи от футболните запалянковци, най-вече абитуриентите и феновете на българската музика. Затова последното ще обясня. Няма нищо лошо по принцип да слушаш Петя Белоклиева. Всеки си има проблеми. На БГ наградите в Пловдив през уикенда хората се бяха нагъчкали на античния театър, все едно са ги поканили на римска оргия. От трите дъта – дисциплина, дистанция, дезинфекция – беше останало само едно дъ. Дреме ми. Няма да казвам на какво. Логично беше, например, веднага след категорията БГ текст да има категория PCR тест. Там наградените можеше да са много повече от един. И след около две седмици ще разберем дали истинският победител в категория дебют всъщност не е COVID-19. За разлика от Пловдив, във Велико Търново решиха да си тестват имунната система не с награди, а с балове. След празненствата, броят на заразените с коронавирус, зрелостници и учители се увеличиха като бягствата от час през май. Жал ми е за младите. Жал ми е. Едно време от бала можеше да си хванеш съвсем друга плевенска болест. А сега да хванеш COVID-19 на бала си е по-срамно от това да хванеш истинска срамна болест. Промениха се времената. Преброяването на болните във Велико Търново след баловете бяха като броенето на абитуриентите. Едно, две, три, четири и доста след 12. Очаквани страхотно лято. Вижте колко оптимистично ви говоря. Заразените се покачват заедно с температурите. Жега! Жега! Чудиш се дали опашките на границата са за ваканция или за евакуация. Евакуанция. Когато искаш да си починеш и наистина можеш да починеш. Ангелкова може да го вземе този слоган за новото лято. Не се панирайте обаче. Не се панирайте, запазете спокойствие, защото тази вечер ще ни гостува Дара. Дано си е направила тест след снощните награди. Видяха, че е в една кола с Венци Венц, не заради друго. Ще си говоря почти сериозно и с писателя и сценарист Николай Йорданов. Започваме на българска музика. Бал, чакане и българска музика. Да видим какви са новините, които не сте ги чули и ние ще ви ги преразкажем. През уикенда, това беше хубаво реалити, през уикенда президентът беше на Белмекен, а премиерът в Поморие. Ние си ги гледахме от вкъщи. Румен Радев се качи на планината и се провикна. Вчера гледахме поредния скетч на премиера, който се опита да постави знак на равенство между неговите и моите отношения с бизнес. Аз общувам с този бизнес, който произвежда, който изнася и пълни хазната. Но не общувам с този бизнес, който е празен. Борисов, от своя страна, отговори като истински премиер. С песен. Бизнеса му, с бизнеса ми, бизнесмените му, с бизнеса... Пак големи смешки. Обаче, в крайна сметка, разбрахме всъщност кой аджеба е човека на Ицо Хазарта. Чуйте. Запомни едно, хип-хопа ми е много по-добър от хип-хопа ти. Запомни едно. Бизнеса му, бизнеса ми, бизнесмените му. MC Бойко, познавате ли го? А в една далечна галактика, наречена Дубай, джедаят на ротативките и талончетата ни прати послание за кураж. Силата е в нас.
Ние сме силата. Бъдете смели. Йода? Ти ли си? Я пак, дайте го по другия начин. Силата е в нас. Ние сме силата. Бъдете смели. Силата верно е в нас, най-вече в кмета на Перник. Той го е послушал Васил Бошков най-добре. Повярвал си е кмета на Перник и вече ще взима 5000 лева за плата, брат. А ако трябва да перефразираме поговорката «Пари гази, жаден ходи, същата работа». Много е забогатяла тази Перничка община, бе, хора. Сигурно на дъното на язовир Студена са намерили злато. Или копат дъното още, не се знае. Според кмета, обаче, нека кажем и неговата гледна точка, така е нормално, за драстичното увеличение са отговорни всъщност общинските съветници от ГЕРБ. Той наистина искал да си увеличи заплатата, ама не чак толкова е. Това е истинското обяснение. Ако съм много, предлагам на кмета на Перник, може да събира от закуски за една водоноска. Че знае ли се, не се ли знае. Все пак има една друга поговорка гласи, където е пресъхнало, пак ще пресъхне. Поне нашето Черноморие на този етап все още няма изгледи да пресъхне. Има още няколко строежа и годинки до тогава. И даже вече, знаете ли, имаме си острови от пластмаса в Черно море. Като научила за това министър Ангелкова, веднага поръчала подпорни стени. Руски туристи си взели ефтини парцели там, а зелените резко станаха кафяви. Обмисля се дори амбициозен проект въпросните пластмасови острови да се свържат чрез екопътека от Чакъл с острови от Италиански буклук в Рилските езера. Което лично на мен ми звучи като перфектната дестинация на тайванските авиолинии, които пуснаха маршрут от никъде за никъде. Истинска новина. Буквално там предлагат услуга, в която само се правиш, че пътуваш. Специално за онези, на които им липсва това чувство. Чекираш багаж, има си бординг карти, редиш се на опашка, качваш се в самолет, но не излиташ. Просто си чакаш и си представяш, че пътуваш. И това трае половин ден. За нас, поне така си мисля, това не е нова услуга. БДЖ я предлагат от години. Само че тук тръгваш от някъде и стигаш до никъде. Абсолютно никъде. Като например, рапъра Kanye West, който това е новината на века, ще се кандидатира за президент на Америка. Обаче, ако спечели всъщност, най-страшното не е, че West ще стане президент, а че Ким Кардашиан ще стане първа дама. Обаче, пак положително гледам на нещата, задните й части спокойно могат да бъдат използвани за стената между Мексико и Съединените щати. Практично! И ще говоря за първият ми гост тази вечер. Тя е една от най-големите поп-звезди на моето поколение и твърди, че би избрала грами пред секса. И ще видим тази работа! Това е шегичка просто... Не както трябваше. Като малка, следващия ми гост, тя искала да стане готвачка и гимнастичка. Но палачинката на живота се завърта пред очите в тигана и в друга посока. Аплодисменти от колоната и от вкъщи за Дара! Ти си първия гост, когато докосвам. Така ли? Абсолютно. До сега не се бях поздравявал с гост в студиото. Съжалявам. От извънредното положение насам. А ти вчера беше на наградите... Не вчера. По-онзи ден беше всъщност. Да. И там имаше гъчкана жестока. Имаше доста хора, обаче никой не ме пипал. Никой не те е пипал? Обещавам. Най-скучните награди ever. Не. Не си се пипала. Не съм позволявала никой да ме пипа и да не ме докосват. Макар че хората просто... Често казвам, аз много ми липсват моите фенове, обаче не мога просто да се втурна и да прегръщам всички, както и те мен. И знаеш колко бях развълнувана и леко така, не стреснета, по-скоро не съм развълнувана, защото не ми се беше случило да излизам на сцената доста дълго време. Такова пред публика и... Е, това означава, че още ти пука. Това е важно, ако се притесняваш и че има тази тръпка, значи означава, че още ти пука. Естествено, че ми пука. И беше доста щастлива бях след концерта, всъщност, защото не след това имам нещо, което правя и което най-много обичам да правя. Ти имаш повод за радост, освен концертите, новото парче? Да, така е. Ай-ай. Yes. То ай-ай като възклицание, като ох-ох или ай-ай като аз-аз? Като ай-ай. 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 Да те питам, какво беше това преди малко за Венци? Какво казва, че съм била около Венци? Това беше тъпа шега? Аз такива казвам много. Дами и господа, може би трябва да знаете за мен, ако не сте го разбрали, вече почти 100 предавания, аз казвам изключително тъпи шеги. И Дара потвърждава това с тази. И в това ми е чара. Казвам. Някой го казва. Отчивате, това. Да. Не знам. Харесва това е новата песен. Да.
има много моменти, на които много си отива да се каже бр! Да, така е. Трябва да има повече бр! В песните. Следващата. Айде да е следващата. Мога да го правя в следващата? Това да ми е като камео, такова бр! Добре, окей. Това ми е малка мечта. Да правя бр! В песни. Откакто си на три си мечтаеш за бр! Да, аз сега тогава правих това и то прерасна бр! Разкажи ми за тази песен. Ай-ай. Значи песента направихме с Мануар, той е румънски продусър. С него съм правила и Дарби, както и още проекти имам с него. Като цяло се работи много лесно с него. Беше тук за 2 дни, ние за 5 часа я направихме. Също тогава написах английската версия, а вече българската я написах преди месец, може би малко. Между другото, като бяхме на наградите, Венци ми показа един текст на негов приятел, който е написан на турски. Така че може и на турски да направя, нищо не се знае все още. Интересна възможност е. Турция е на Балканския полуостров най-големия пазар за музика, както и Румъния, но Турция със сигурност има повече хора. И ще бъде интересно, ако го направя реално. И за тебе, ще и за първи път не си пяла на турски? Не, пяла съм. В едно предаване бях наскоро и там пях на турски. Значи имаш опит. Забавно е, да. Интересно е така. Ай-ай, и на турски как би звучало? Ами, какво пеше? Банелай, чагазелана, не знам нещо какво беше. Не знам, реално беше... На мен ми беше много смешно даже да се го представя, обаче ако се хвана сериозно, може да стане много добре и да гръмне много навънка, така че... А тази песен вече измислила ли си, например, TikTok предизвикателство? Да. Има ли вече танци и такива работи? Скажи да те науча. След малко ще ме научи с тези TikTok-ци. Аз се вълнувам през цялото време, защото знам какво ще правим с теб. Добре, от мен е смешките, от тебе танците. И най-вероятно поне смешките ще се провалим. Ама, чакай сега. От хубавите, скъпите ще ги ли ще правиш смешки или от... Как? Аз съм грък. Такива работи като скъпи смешки няма. Ай. Мене. Такова нещо. Взимаме ги от левчето. Не, от еврото. Дами и господа, връщаме се веднага след паузата. Явно ще танцувам с Дара в TikTok предизвикателство. Yeah.